Здравейте отново в канала SwiftRC. Карането на трева, както се вижда, карането на мокра трева, както се вижда, много яко, но след това идва време за миене, почистване, подсушаване, издухване и накрая смазване. Тук ще покажа как след каране на трева, на мокра трева, се мие количката. Хубаво е веднага да се измие, защото остава мокра трева, поляпна лакал и ако се остави много време не е окей. Много трудно се мие след това. Преди да почнете да миете, е хубаво да се залепат гумите отвътре с скотч или фиксо, за да не се мокри подложките отвътре, тъй като после може да се отлепи и да се дебалансира гумата. Аз съм си купил от Temu домашна водоструйка, която се връзва към водопровода. Отгоре е хубаво да се покрие електрониката с парцал, с микрофибър или с каквото имате, да не се мокри електрониката. На лека струйка се минава, аз се мия с топла вода, слагам леко препарат в контейнера за препарат и пръскам. Търкам леко с гъба, отдолу, отгоре, диференциалите ги мия, отгоре капаците, главините, калниците, цялата кола е мия, отдолу. И си я правя като нова. Тук в мен да пръскам с препарат, за да паднат боклуците. Минавам леко с гъба навсякъде. Задължително електрониката трябва да я покриете преди миене. Водоустойчива, но въпреки това е хубаво да се покрие. Вече количката е мината, изтъркана и почваме издухване. С този уред, който пак е закупен от Temu, вентилатор на 4 степени, 200 000 RPM и е много як. Батерията е 8000 мАч, безчетков двигател, подсушавам навсякъде. Хубаво, особено около електрониката, главини, амортисьори, двигател, всичко се подсушава. Имам Light модул и него хубаво да го подсушиме. Това е.